Опит за палеж в граничното полицейско управление във Видин. Двама мъже опитали да взривят цистерна с гориво. Ако беше се случило, Видин щеше да гори една седмица. Пожар до магистрала Тракия край Пазарджик. Предаваме на живо. Русия призова за облекчаване на визовия режим с България. Ние искаме ферибот от Бургас до Новоросийск. Не бива пак да се делиме като нация на русофили, русофоби. Проби в медицината. Британец е бил излекуван от вируса, причиняващ спин. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини на Нова. Опит за палеж на граничния полицейски участък във Видин. В ареста са двама мъже, планирали да взривят цистерна на територията на управлението. Според разследващите, ако планът не бил осуетен, голяма част от града е щяла да бъде изпепелена. Повече за тази история сега от Биляна Борисова. Биляна, разкажи ни всичко, което знаем до този момент. Добър вечер от Видин. Аз се намирам до една от страничните огради на граничното полицейско управление тук в града. Именно някъде тук един от двамата мъже, единият на 42 години, другият на 25, прескача оградата. Секунди преди обаче другият да му подаде тубите с бензин. Забелязват, че са наблюдавани. Полицаите са имали предварителна информация за тях, а зад тези стени на граничното полицейско управление има две цистерни, пълни с гориво. Само на метри тук от мен има и газ станция, а още по-близо са два жилищни квартала. Виждате сами колко са близко и първите блокове. Ако беше се случило палежа, който е планиран, Видин щеше да гори една седмица. Миналия вторник полицията получава сигнал, че две лица подготвят тежко престъпление. Часове след това ги засичат да влизат във Видин. Установихме жилище, в което те се настаниха. Свалиха достатъчно количество храна и вода, за да могат да останат там известно време. През нощта двамата мъже излезли и се насочили към граничното полицейско управление във Видин. Носили чанти, сакове, пълни с бутилки с гориво, заедно с прилепнало към тях вещество. Което вещество при инжектиране на друго химическо вещество се получава горене и на практика тая бутилка експлодира като бомба. На мястото, където те са се опитали да проникнат и най-вероятно ще да бъде извършен палежа, се намира 10 тонна цистерна с нефтопродукти. Мъжете са задържани секунди преди да драснат клечката. В тях са намерени множество бутилки с бензин, 10 и 11 литрови. Полицията намира изходство с предишните палежи във Видин, когато беше запален автомобил на граничен полицай и апартамент в сградата, където живее. Мотива все още не е ясен, но най-вероятно е свързан с тяхната работа, делата, по които работа. От полицията за сега не знаят кой е поръчителя. Двете задържани лица не са криминално проявени. В четвъртък ще се гледат мерките и на двамата мъже, дали да останат за постоянно зад решетките. Биляна Борисова, пряко от Видин с последна информация за всичко това. Благодарим, Биляна. Водещата политическа тема. Русия обмисля варианти за облекчаване на визовия режим. Тази новина идва от София след двудневната визита на руския министър-председател у нас. Но какво още обсъждаха премиерите на България и Русия? Методи Владимиров сега по тази тема. Методи, здравей! Здравейте! Руската визита официално приключи. Равносметката след два дни. Темите енергетика и туризъм излизат на преден план в отношенията между Русия и България. Премиерът Дмитрий Медведев обяви, че трябва да се мисли в посока облекчаване на визовата процедура. Как обаче все още не е ясно, те първа комисия в Русия ще мисли какви са вариантите. Премиерът Борисов пък заговори за санкциите към Русия и припомни колко много са загубите за България. След енергетиката дойде ред и на туризма. Годишно над половин милион руснаци идвали на родното Черноморие, а около 50 000 българи избирали Русия. Ние реализираме един доста голям проект, който предвижда улесняване на визовия режим за туристите от различни страни. Не бива пак да се делиме като нация на русофили, русофоби. Нека си гледаме нашите прагматични, важни български интереси. А те предвиждали да сме лоялен член на Европа, но и да поддържаме добри отношения с Русия, заради синьото гориво и многото туристи. България обмислила възможността за евентуално субсидиране на чартерни полети, каквато практика има в Турция, както и директен ферибот от Бургас до Новоросийск. И един подобен
Рибочин дава възможност да идват с автомобилите си, да си карат по къщи. Обсъдихме комуникацията между градовете ни, между морските пристанища. Това е много важно, особено във времето, когато съседите ни не спят. За съжаление, санкциите въздействат много, особено в сферата на селското стопанство. Стотици милиони губиме там и затова винаги съм настоявал да се върнем на масата на преговорите, да се приключат тези все по-нарастващи конфликти. Много от редовните туристи имали и имоти в България. Въпреки това почивките са намалели с около 20 на 100. Причината според Москва била обвързването на лева с еврото. Премиерът Борисов обаче видя комплимент в руския упрек и потвърди, че влизаме в чакалнята за еврозоната. Ако погледнем последните години, ще разберем, че туристите са намалели с 20%. Каква е причината? Причината е, че българският лев е обвързан с еврото. Ние пък се гордеем с това, че имаме стабилна валута, здраво вързана с еврото, без да иска той ни направи една голяма реклама, ако за хейтерите говоря в момента. Стабилният лев, вече 22 години, силният лев, спазването на финансова дисциплина, затова ние очакваме юли месец да ни поканат чакалнята на еврозона. Есть еще хороша валюта, китайски юань. Има една друга хубава валута – китайският юан. Може би в тази посока може да се работи. Пазарът там е огромен. По-рано през деня руският премиер се срещна и с председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. Двамата поднесоха цветя пред паметника на цар-освободител. Визитата на Дмитрий Медведев продължи в синодалната палата, където разговаря с негово светейшество българският патриарх Неофит. Кметове, министри и десетки предприемачи от двете държави участваха на днешния форум. След известно време се очаква и български бизнесмени да отидат на туристическо изложение в Русия, където темите продължават да се обсъждат. Методи Владимиров, обобщението на българо-руския бизнес форум. Благодарим ти. А до дни България ще покани инвеститори да строят АЕЦ Белене. За сега е имало интерес от китайска, корейска, френска, американска и руска компания, обясни енергийният министър Теменужка Петкова. Според нея и другият бъдещ проект, Турски поток, е важен за българската енергийна независимост. Велина Сашева за това. Втората ни атомна електроцентрала е на път, обясни енергийния министър. Имаме вече български реактори, лиценз за площадката и голяма част от документите за лиценз на самия проект. До момента са дадени 3 милиарда, това са парите на българските данъкоплатци, така че са налице всички предпоставки да бъде направен опит този проект да бъде реализиран на пазарен принцип. Това означава държавата да не дава други пари, освен вече вложените. Според експерти нямало как да стане. Пазарният принцип е такъв, че всеки иска гаранция, когато инвестира един лев, да знае, че този лев ще бъде под някаква форма върнат. Без държавна гаранция не мисля, че някой изобщо така ще прояви сериозен интерес. И всичко друго е само в сферата на мечтите. В сферата на реалността енергийният министър цитира конкретен интерес от най-голямата китайска ядрена корпорация, от френската ядрена компания и още от Корея, Съединените щати, а от няколко месеца и руски интерес от произвелата реакторите Росатом, която според вице-премиера Дончев със сигурност ще участва, поне като консултант за оборудването. Това е ядрено съоръжение. Това не е изграждането на пункт за продажба на вестници, без да подценявам този бизнес или на малка жилищна постройка. По другата енергийна тема – Турски поток и пътя му през България. Идеята е Булгартрансгаз да плати около 3 милиарда лева за изграждането на почти 500 км тръби от Провадия до Зайчар и 11 км от турско-българската граница до компресорната станция Странджа. В тези инвестиции Газпром няма да участва, обяви шефа и Алексей Милер пред руската информационна агенция ТАСС. Договорили си дългосрочно всички ресурси в региона. Опозицията се съгласи, че и АЕЦ Белене, и Турски поток ни трябват, но искат гаранция, че Европа разрешава. Затова имаме въпроси към правителството на България. Поискало ли е такива гаранции? Ако да, получило ли ги е? Ако не, защо не ги е поискало? И какви стъпки ще предприеме от тук нататък? Всичко това, което се прави по отношение на този проект, е съобразено с европейските правила. И съгласно тези европейски правила, нито един проект в областта на природния газ не се реализира като самоцел. Проектите АЕЦ Белене и Турски поток чакат развитие. Документално по-скоро, но реално до няколко години. Новини от парламента. Депутатите от правната комисия отхвърлиха ветото на президента върху текстове от изборния кодекс. 14-то вето на Румен Радев беше преодоляно от правната комисия с пълно мнозинство.
Депутати от БСП не присъстваха на заседанието в защита на мотивите на президента. Секретарят по правните въпроси професор Емилия Друмева обясни, че завишеният праг на преференциите е в ущърб на правото на гражданите да участват в политическия живот на страната. От ГЕРБ потвърдиха, че ще върнат старото положение с преференциалния вот, който е 5% за евроизборите, за парламентарните и местни избори, прагът да е 7% от гласовете за дадената листа. Преференцията, несъмнено, внася този коректив, който допринася за известен баланс към недоверието по отношение на партийните централи. Колкото до прословутата преференция и бъдещето й, ще ми позволите да приключа с една шега. Днеска е деня на палачинката. Международният ден на палачинката. Честит празник, колеги от ГЕРБ. Сте живи и здрави. Пропорционалната листа трябва да има екип. Екип с една цел, защото има един бранд. Това е политическа листа. Който иска, нека да се яви като независим кандидат. Сега вече не му искаме почти никакви подписи, не му искаме никакъв депозит. Няма никакъв проблем, като го обича толкова народа. Или толкова голяма подкрепа ще получи. Какъв е проблем? Още утре ветото върху изборния кодекс влиза в дневния ред на депутатите. Очакванията са и в пленарната зала то да бъде отхвърлено единодушно. Тъй като депутатите на БСП трета седмица не идват в парламента. А ако всички останали народни представители са на работа, то вероятно срещу ветото би трябвало да гласуват 95 депутати от ГЕРБ, 27 народни представители от Обединените патриоти, от ДПС 25 и 12 депутати на Воля. Ускоряват работата на администрацията. Ако промените станат факт, вече няма да се налага да чакаме с дни нужните документи, а ще ги получаваме веднага. За всички услуги ли обаче? Отговорът на Марина Малашева и Мартин Георгиев. 30 април да е готово за празника на училище. Анелия Костадинова често посещава общината в Велико Търново не само по лични, но и по професионални причини. Тук е за да подаде документи за един от проектите, от които може да се възползва училището, в което преподава. Каквото ми се е наложило да взема от общината, винаги са били изключително експедитивни. И никога не са имала проблеми и закъснения. На много места обаче има проблеми с сроковете. Затова сега държавата ще се опита да забърза темповете, с които работи администрацията. Това, което правим, е вид репресия или принуда. Може би терминът е силен, но пък е точен. Администрациите да бъдат по-бързи. Ние имаме всички основания да считаме, че в много случаите те могат да реагират много по-бързо. Реформата предвижда дългото чакане да остане в историята и ако имаме нужда от конкретен документ или услуга, администрацията да ни я предоставя за максимум 3 дни. Ако вие сте удостоверили всичко, което има нужда за дадената услуга, носите всички документи, или ако тези обстоятелства могат да бъдат проверени по служебен път между самите администрации, без вие да носите документи, услугата ви трябва да бъде предоставена незабавно. Така, например, ако ни трябва служебна бележка от Агенцията за социално подпомагане за получени помощи, ще се здобием с нея веднага. В някои случаи обаче ще има изключения. Има закони, специални закони, в които това е невъзможно. Примерно една виза за строителство, едно разрешение за строителство, няма как да го получите за 2 или за 3 дни. С 20 годишен опит в общината, главният секретар Нина Илиева казва, че предложената промяна е напълно постижима. Ние в момента извършваме услуги в рамките и на 24 часа и в рамките и на няколко часа. Уверението е, че скъсените срокове за получаване на документи и услуги няма да удължи времето прекарано на гише. За новините на Нова, Марина Малашева. Министърът на икономиката Емил Караниколов е първият свидетел, разпитван по делото срещу Симеон Дянков, Иво Прокопиев, Трайчо Трайков и още трима. Обвиняемите са подсъдими за продажбата на 33% държавен дял на енергоразпределителното дружество EVN. Според прокуратурата, държавната хазна е била ощетена с близо 28 милиона лева заради занижената цена. По това време Караниколов е бил шеф на Агенцията за приватизация, а пред съда той каза, че е имал определен натиск за това по какви критерии да бъде избран инвестиционен посредник. Според Караниколов проблемът с тази сделка е, че било решено сделката да се направи на фондовата борса, където Агенцията за приватизационен контрол няма правомощия. При всяка друга сделка, търг или конкурс, агенцията имало право да я одобри или не.
В момента пожар на автомагистрала Тракия в района между Пазарджик и Ихтима. Какво знаем? 4 противопожарни автомобила и над 15 пожарникари се борят с огнената стихия. На мястото е и Благой Бекриев. Здравей, Благой! Добър вечер, намирам се на 73-я километър на автомагистрала Тракия. Пожарът беше потушен преди минути. Повече от 3 часа продължи борбата с огъня. Пламъците стигнаха до пътното платно и това наложи патрули на магистрална полиция да отбият движението само в изпреварващата лента, за да се избегнат инциденти. Горяха сухи треви, храсти и стърнища. Предполага се, че огънят е тръгнал от земеделски производител, който е запалил стърнища. Това по закон е забранено. Мъжът все още не е задържан. И тъй като все още има тук силен вятър и е възможно отново да се разпалят огъня, затова и в момента тук по нивите има 2 пожарни автомобила, които ще останат дежурни и следващите часове, така че да не се стигне отново до разпалване на огъня на 73-ти километър на автомагистрала Тракия. Движението се осъществява вече нормално. Благой Бекриев, пряко от магистрала Тракия. Благодарим ти. Бягство от затвора, неуспешно, но тази сутрин, около 1 часа, полицията в Бургас задържа обявен за издирване 20-годишен криминално проявен, отклонил се преди седмица от открит работен обект край квартал Сарафово. Бургазлията излежавал 10-месечна присъда за кражби, след като избягал, се укривал в необитаеми къщи в квартал Рудник. По време на ареста мъжът се държал агресивно, което наложило използването на физическа сила. Той ще бъде върнат обратно в бургаския затвор за доизтърпяване на присъдата лишаване от свобода. Бащата, обвинен в домашно насилие над една от дъщерите си, остава в ареста. По време на заседанието на Варненския съд стана ясно, че агресията е била предизвикана заради изчезнали пари от дома на 45-годишния Христо Христов. Историята разказва Деян Герговски. Обвиненият за побой мъж дойде в съда с патерици и превързан крак, а отпред го чакаше най-голямата му дъщеря. Христо Христов е баща на 3 деца. Двете му дъщери живеят при него. Синът му е при майката в Сливен. По време на заседанието защитата обясни, че мъжът бил избухнал, защото сметнал, че 14-годишната Девора е откраднала 2000 евро. Той, нали, не отрича, че е ударил някой душа, а не отрича, че дали е изтегнал, изпаднала в един такъв гняв. И нейното обяснение е, че имала задължения в Сливен към приятелки и към други и изпратила част от тях на майка си. Доколкото разговарях с двете си дъщери, казаха: мамо, никакви пари не сме му взели, че знае, че и друг път е казвал, че му липсват пари. Доколкото че ги е пратила при мен, може да се провери, че абсолютно никакви пари не са пращани към мен. Адвокатите на Христов твърдят, че мъжът бил под постоянен тормоз заради делата със съпругата му. Той е с патерици, защото е искал, нали, да отнем живота си. Мое дотегнал от тези всекидневни жалби от всичкия този тормоз, който му провежда до сега. Извън съдебната зала най-голямата му дъщеря заяви, че не е била жертва на насилие, а сестра й е проблемно дете. Майката на момичето има свое обяснение за тезата й. Страх е просто, че той утре ще бъде пуснат и тая агресия може да е срещу нея. Заради случай на насилие на 2 от децата, още миналата година съдът е забранил на Христов да ги доближава. Има и заповед да не доближава бившата си съпруга. А сега са му повдигнати обвинения за нарушаване на разпоредбите и за закана за убийство. Пробив в медицината и огромна надежда за милиони болни. Британски пациент е бил излекуван от вируса, който предизвиква СПИН. HIV-вирусът е изчезнал след трансплантация на стволови клетки. Това е едва вторият такъв случай, но приближава ли ни той към овладяването на глобалната пандемия? По темата работи Деница Суруджийска. Особеното в случая на така наречения лондонски пациент е, че освен HIV-вирус, той има и тежко онкологично заболяване. Именно терапията срещу рак, която в неговия случай включва трансплантация на костен мозък, се оказва решаващ фактор за излекуването на пациента. Всъщност, трансплантираните стволови клетки са от човек с генетична мутация. Може ли този метод да се окаже пробив в лечението и на останалите HIV-позитивни? Да видим. Над 35 милиона души са жертвите на СПИН само за няколко десетилетия, а още толкова живеят с болестта. Тимати е един от тях допреди 12 години, когато става известен като берлинският пациент, първият излекуван с тази диагноза. Моят случай, моята история е доказателство, че ХИВ може да бъде лекуван. Надеждата е жива, а спасението е на хоризонта. 10 години той не приема антиретровирусна терапия и не е открит вирус в кръвта му.
Спасението вече е факт и за друг ХИВ позитивен. Общото при двамата е, че имат злокачествено заболяване на кръвта, заради което се наложила костно-мозъчна трансплантация. При тази трансплантация са влети клетки с една генетична мутация. На практика новите клетки нямат рецептор, с който да се свържи ХИВ вирус. Приблизително 1%, 1 от 100 човека има вроден такъв генетичен имунитет. Тези хора биха могли да бъдат използвани за донори. Естествено, в редки случаи това няма как да стане масова практика. Генетиците правят аналогия и с китайските ГМО бебета от преди няколко месеца. Твърди се, че гените им са били променени, така че да са резистентни към ХИВ вируса. Тези случаи до голяма степен се припокриват. И въпреки, че берлинският и лондонският пациент са придобили подобен имунитет от донорите си, медиците все още са скептични за дългосрочния ефект от метода. Но все пак са минали 18 месеца, което смятам, че не е достатъчен период, за да се твърди напълно, че пациентът е излекуван. Има неуспешни опити в щатите, така наречените бостонски пациенти, при които тази терапия не е проработила. Междувременно лекарите напомнят, че дори с традиционната терапия ХИВ вече не е животозастрашаваща диагноза. Това е хронично заболяване и продължителността на живота им не се различава съществено от тази на хората без ХИВ инфекция. У нас пациентите с ХИВ, регистрирани от 1987 до сега, са над 3000 души. Всяка година обаче броят на новооткритите случаи постепенно расте, отчитат лекарите. За новините на Нова, Деница Суроджийска. Другите международни теми. Първо, Балканите. Масови протести в Албания. Хиляди хора обградиха парламента и поискаха оставката на правителството. Обвиняват властта в корупция и връзки с организираната престъпност. Напрежението ескалира, а демонстрантите запалиха автомобилни гуми до парламента. Сградата е обградена от плътен кордон полицаи и бодлива тел. Депутати от опозицията се присъединиха към протестиращите и поискаха организиране на предсрочни избори. Управляващите социалисти на премиера Еди Рама имат 74 места в 140 членния парламент. Албания се надява да започне преговори за присъединяване към Евросъюза през месец юни. А Европейската народна партия откри процедура по изключването на управляващата в Унгария партия Фидес. 12 формации в групата на ЕНП от 9 държави са поискали премиерът Виктор Орбан да бъде изгонен. Въпросът ще бъде обсъден на среща в Европарламента на 20 март. Междувременно Будапеща прекратява кампанията си срещу милиардера Джордж Сорос и срещу председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, които обвини, че подкрепят незаконната миграция в Евросъюза. На 15 март обаче започва нова кампания срещу вице-президента на комисията Франс Тимерманс. Комисията беше категорична в мнението си за унгарските правителствени кампании. Те изопачават истината и се опитват да нарисуват черна картина на таен заговор за вкарването на повече мигранти в Европа. Цел на тези кампании са президента на комисията, вице-президента Франс Тимерманс и други представители на институцията. Затова ние ще отговорим и ще се защитим със същата сила, каквато имат неистините и измамната риторика. Европейски ренесанс. Президентът на Франция предлага реформи за бъдещето на Евросъюза. В отворено писмо, адресирано директно до гражданите на 28-те държави членки, Еммануел Макрон поиска минимална заплата за всички държави в Евросъюза, истинска европейска армия и агенция срещу кибератаките и фалшивите новини. Пътна карта за европейски ренесанс, президентът Макрон призовава за реформа на европейските институции. Той предлага създаване на няколко агенции, сред които за защита на демокрацията, за борба с кибератаките и фалшивите новини, както и на действаща европейска армия. Съвет за вътрешна сигурност да се бори с миграцията и трафика на хора, агенция за храните да следи доколко те са безопасни. Въвеждане на минимална европейска работна заплата, адекватна за всяка страна членка, договаряна годишно и гарантираща, че европейските граждани ще получават еднакво заплащане за един и същи труд, иска още Макрон. Реалността е, че трябва да идем по-далеч, защото сме изправени пред глобалната конкуренция на Китай, Съединените щати, Русия. Затова трябва да сме по-силни, по-единни. Излизането на Великобритания от Евросъюза е пример за кризата в него, пише Макрон. Някой каза ли на британците истината за бъдещето им след Брекзит? Някой каза ли им, че ще загубят достъп до общия пазар?
Писмото на Макрон не остана незабелязано в Брюксел. Бихме искали да отбележим, че някои от предложенията се дублират с структури, които вече съществуват. Комисията вече е предложила или влизат в пакети от мерки, които се прилагат в момента. Планът на Макрон, публикуван във водещи европейски медии, призовава и за по-тясно сътрудничество в различни области, като миграцията и трафика на хора. Три пакета с малки бомби са били изпратени на две лондонски летища и голяма гара. Трите взривни устройства са получени на летищата Хитроу и Лондон Сити, както и на гара Ватерло. Полицията съобщи, че когато бъдат отворени, пакетите могат да предизвикат малък пожар. Подразделението за борба с тероризма е започнало разследване и издирва подателя на пакетите. Внезапно на 45 години ни напусна продуцентът на предаването на Нова Събуди се Весела Тотева. След нея остава споменът за изключителния колега и професионалист, за човека изправил се и успял да преодолее най-тежките житейски изпитания. За майката посветила се на двете си прекрасни деца. За активистката отдала се на каузата да спасява децата от изкушенията на дрогата и насилието. Поклон пред паметта й. Знам, че единственият начин човек да бъде свободен е да говори истината. Знам, че езика е по-силен от страшно много неща, от страшно много оръжия. Поклонението ще бъде в четвъртък, 7 март, 11.30 часа на Централните Софийски гробища. Екипът на Нова изказва съболезнования към семейството и към близките на Весела. Все повече болници печелят съдебни дела срещу здравната каса за неизплатени средства. Последно, лечебното заведение в Тутракан осъди касата за близо 27 000 лева. Става дума за така наречената надлимитна дейност. Пари, похарчени за лечение, но над заложените лимити. До момента делата са общо 66 и болниците очакват да получат над 16 милиона лева допълнително от държавата. Пациентите очакват от болниците лечение, а болниците очакват похарченото за лечението да им се върне от здравната каса. Грип ли? Какво беше? Астматичен пристъп? Нямаме пулмолог. Тук пратиха ме в Смолян. Докато отидахме в Смолян, няма легла. Пак навърнаха да обърна внимание да пущат повече парички. Болницата в Девин търси от здравната каса около 200 000 лева. Пари, които е отчела като похарчени за лечението на пациенти през 2015 година, но над заложените им от здравната каса лимити. Бяха първите две години на съживяване на тая болница. Опитвахме се да си върнем и доверието на пациентите. Нямаше и как да връщаме пациенти с обяснението, че виждате ли, ние вече не може да приемаме, тъй като сме приключили с бюджета. Също като Девинската болница, още много други лечебни заведения чакат окончателните съдебни решения за изплащане на дължимото. В едно от решенията съдите заключват, че при лекуването не може да важи принципа кой превари, той завари. Затова с парите от бюджета трябвало да се плаща всичко, макар и да надвишава лимитите на здравната каса. И съдебната практика почти изцяло е в полза на лечебните заведения. От друга страна, здравният министър вече обяснявал, че заплащането на медицинската помощ е съобразено с бюджета на здравната каса. И тъй като е ограничен, заплащането за лечение няма как да е неограничено. Националната здравноосигурителна каса е, така да се каже, защитена. Ако аз осъдя вас, мога да си взема изпълнителен лист и да образувам производство и тези средства да бъдат събрани принудително от вас, дори вие да не искате да ми платите. Това не е така с НЗОК. Според здравния министър, дължимото на болниците трябва да се плати от бюджета на касата. И ако това не е предвидено през тази година, то тогава трябва да влезе в разчетите за следващата. А в Девин особено разчитат на това. След като ги затворили заради дългове, вярват, че когато държавата им е длъжник, отново ще бъде толкова съвестна към парите. За новините на Нова, Златина Захирова. Нови случаи на морбили. Заразата стигна до Пловдивско и до Бургас. Дете на една година от Първомай е болно. То не е било имунизирано, защото първата ваксина се поставя след 13-месечна възраст. В Бургас е болна и 47-годишна жена. Близките на пациентите също са под наблюдение. И още от деня Южното Черноморие няма открити нарушения на строежа на плажа Алепо. Това констатира извънредната проверка. Тя беше направена заради съмнение, че въпреки забраната, строителните работи там продължават. Резултатът от инспекцията... Фирмата изпълнител само укрепва брега, за което има разрешителни, а другата част от проекта, която е за изграждането на ваканционно селище, е замразена.
До проверката се стигна след сигнали на граждани. Според ДНСК, тези стоманобетонни кубове не са част от ваканционното селище, което трябва да бъде изградено на втория етап, а са част от брегоукрепването. Конструкция стоманобетонова, която със своята тежест подпира и възпрепятства свличането на всичко това, което е територия, където сме ние пътя и всички имоти назад. Изпълняваме първи етап от укрепването на свлачището. Изцяло конструкцията, която виждате, укрепващата конструкция. Срещу строежа се обявиха и природозащитници, защото обектът попада в защитената зона комплекс Ропотамо, в която гнездят два вида защитени видове птици. Невъзможно е при това състояние на мястото сега, особено движение на машини, на хора, тези птици да гнездят. Така че реално той е възпрепятстван да обитава това място. Затова първият етап от строежа трябваше да бъде завършен до 1 март. Тъй като има едно предписание на РИОСВ за спиране от след 1 март, тъй като гнездат някакви врабци, птици, пчелояди или нещо подобно. И ние сме спряли строежа. Поискали от Екоминистерството удължаване срока на работа. РИОСВ Бургас е поискала пък становище на всички експерти, за да се произнесе. След разглеждане на всички тези становища, регионалната инспекция ще се съобрази с тях, за да бъде удължен срока, но не по-късно от 14 април. Според орнитолози, гнезденето на птици става в периода 15 април – 15 август. За новините на Нова, Цеца Алексова. Ловци с искане за промени заради отнемане на оръжие при административни нарушения. МВР проверява всички притежатели на огнестрелно оръжие, а при наличие на три нарушения, включително и по закона за движение по пътищата, разрешителното моментално се отнема. Разпоредбите засягат близо 250 000 българи. По данни на прокуратурата, в края на миналата година оръжията собственост на физически лица с цел самоотбрана са над 124 000. Отделно, по данни на Съюза на ловците и риболовците, оръжие имат над 115 000 техни членове. Сега всички те са заплашени оръжието им да бъде конфискувано, ако, например, преминат на червен светофар. Подробностите от Кристиян Попов. Отнемане на разрешително за оръжие заради глоби от КАТ. Оказва се, това е възможно. В такава ситуация попада и Николай. При заверка на оръжието, което е по закон, ми събраха пушките с заповед на началника на районното управление заради три нарушения на пътя. Разговор по GSM, неспиране на стоп и неправилно паркиране. От МВР се позовават на текст от закона за оръжията, според който разрешение за съхранение и употреба на огнестрелни оръжия не се издава на лица, които през последните три години са нарушавали три или повече пъти обществения ред. От ловния бранш виждат проблем. Реално в българското законодателство липсва легална дефиниция, що е това нарушение на обществения ред, което дава възможност на органите на МВР да тълкуват разширително, което създава правни абсурди. На първо място водещ принцип в правото е, че не може за едно нарушение да има две самостоятелни наказания. Юристи контрират. Обществения ред, това са законите. В случая със специалния закон, закона за оръжията, боеприпасите и прочие, не става дума за наказание. Там става дума за условия, на които отговаря или не отговаря кандидат. След няколко съдебни дела обаче Николай успява да си върне разрешителното и оръжията. Всичко приключи с моя полза в края на краищата. За да не попаднат и други в подобна ситуация, от Съюза на ловците и риболовците ще внесат предложения за промени в закона за оръжията, които да конкретизират нарушенията, заради които могат да се отнемат разрешителни. За новините на Нова, Кристиян Попов. Неминка Сатур обра възрастна жена в София под претекст, че ще отчита водата, влязъл в апартамента и само за няколко минути напуснал блока с портфела на жертвата. Румен Бахов разказва. Госпожа Кратункова се връщала от близката аптека, когато пред входа я пресрещнал любезен господин. Може ли да кажете на кой етаж бяхте? Викам на 16-ти. Сана ли живеете? Викам сана. Мъжът се представил за инкасатор. Дошъл да отчете показанията на водомерите в дома на възрастната дама, но всъщност имал други намерения. Тогава той тръгна с мене и влезе вътре и казва: ми така и така съм дошъл да се кача да отчета водата.
Не викам, добре, заповядайте. Дамата отключила входната врата, а минути по-късно крадеца вече отчитал показанията на портмонето й, което олекнало със 150 лева. И като дойдахме тук, го помолих да ми смени крушката на тая лампа, защото беше изгоряла. И той казва ми, дайте ми крушка и аз тръгвам за крушка. А той? А той остана тук. В коридора? В коридора, да. И по едно време прави ми впечатление, че в туалетната е тъмно. А той не излиза. И тогава станах и погледнах входната врата открехната. И тогава си отворих чантата и видях, че ми писва портфейла с около 150 лева. И той отворил чантата, извадил портфейла. Добре, че GSM-а ми не е взял. Според тайминга на камерата, само 6 минути били необходими на измамника, за да открадне парите и да изчезне през входа, откъдето влязал. Вадих се на 112, дойдоха в двама полицаи, тук на входа стояха и ми казаха, след час ще дойдат следователи. Никога вече няма да пускам непознати. Никога. Ама това ми е за голям урок. Сега за парите на другите. Най-богатият мъж на света отново без изненада е Джеф Безос. Според класацията на списание Forbes, основателят на Амазон е увеличил състоянието си с цели 19 милиарда долара през последната година. Той вече има 131 милиарда. В момента обаче тече развод със съпругата му и не е ясно дали Безос ще остане начело на класацията на Forbes, когато си подели богатството с нея заради липсата на предварителен брачен договор. При жените да видим коя е най-богатата. Тя е Франсуаз Бетанкур Майерс, наследницата на козметичната империя Лореал, има 49 милиарда долара. Тя е дъщеря на Лилиан Бетанкур, която в продължение на 14 години беше най-богатата жена на света преди да почине през 2017. Започва най-дългата самостоятелна българска полярна експедиция. Фотографът Владимир Донков ще измине 800 км отвъд полярния кръг, преминавайки през три държави – Швеция, Финландия и Норвегия. Ще се придвижва с ски и ще тегли 85 кг шейна. Имат ли граници човешките възможности, разказват Василена Гръбчева и операторът Радослав Илиев. За мен това е логично продължение на другите приключения, които съм правил до сега. Аз обичам да тествам за себе си човешките възможности. Владимир Донков е фотограф по професия. Започва да тества границите на човешките възможности преди 10 години. На 12 март тръгва от България за най-дългата самостоятелна полярна българска експедиция. Тръгва от Лапландия и след малко повече от 30 дни трябва да стигне до най-северната точка на Европа – Нордкап. Напълно сам ли ще бъдеш? Сам ще бъда, но това все пак е Скандинавия. Там има хора. Има случаи, в които може да не срещнете човек няколко дни. Има случаи, в които може днес да се срещнете с 15 човека. Това не е първата му самостоятелна експедиция. Прекарал е около 2 месеца, обикаляйки Северна Норвегия и Гренландия. Защо поемаш такива рискове? Не бих казал, че поемам много по-големи рискове от тези, които поема човек, например, да кара по Цареградско по начин, по който много хора карат. За да се подготви за поредното приключение, Владимир тегли гуми, тренира във фитнеса или в планината. Никога тук не симулираш достатъчно добре условията, които са там. Ще се върнеш ли? Сигурно. Винаги човек смята, че се върне, като всяко нещо крие своите рискове. За новините на Нова, Василена Гръбчева. Сега спорт и времето. Лека вечер от нас до утре. Какво още ще се случи? Късните новини вече 23 часа с Надежда Узунова.